Още една трета награда има. Тя е за Сесил Алберт Саври от Търговище. Здравей, поздравление. Поздравиш твоята преподавателка, твоят вокален педагог, да й пратим много поздрави, защото знам, че не е тук, нали така? Десислава Стар. Вашата школа как се казва? New Voices. Поздравление за New Voices. Тази година те се представиха отборно много добре. Поздравление за теб специално. Сесил, можеш да получиш микрофона си. И нещо една тайна от кухнята от бекстейджа да ви споделя. Това беше моята асистентка през цялото време двата дена на конкурса, която ми подаваше микрофона. Аплодисменти за Сесил. Тя беше част от бекстейджа през двата дена. Ела да те чуем отново. Ти няма да можеш да правиш. Помниш на този конкурс, който се справиш толкова добре? 98% и 7%. Добре, нали? До година е покани тогава за водеща. Няма нужда да се мъчиш там. Втора награда. Една